къщата ми до улицата, която има 10 метра, значи аз трябваше да изнеса децата, водата беше над 2 метра. Ние се спускахме от терасата на втория етаж. Имам болно детенце също, което е инвалид. Го изнасяхме на ръце, нали, се изнесе през терасата. С хиляди молби дойде лодка от гражданска защита. Много се благодаря тогава на хората. И поне ми изведаха децата да са някъде на... Хиляди молби не идват ли? Ами, то беше нещо страшно, да влезе в течението. Течението се носи. Беше река, то беше много силно. То беше страшно. Така, и пак ни връщам на темата. Могат ли парите да компенсират трагедията? В случай, травмите, които са изживяни, това, което е ранено в нашите души, нищо не може да... Добре, травмите, слушам и хората, и травмите и така нататък. Заставаме, добре, не ги преживяват и на тези моменти. Питаме обаче, все пак, дали хората дават пари? Значи аз бях в който раздавахме бях, нали, там получихме някакви минимални помощи. Айде да ви кажа нещо пократително. Пристига хранителна помощ в село Битър. Почват да раздават. И изведнъж пристигат от други части на селото, които не са засегнати и си вземат. Това не е нищо ново. Не, това просто беше навсякъде. Но мога да ви кажа, че западналите къщи, които са трите на Свекървами, на комшиката, на възрастни жените на 72 години Свекървами, им даваха по 540 лева. И тя каза, аз искам къщата. Аз не тия 540 лева нищо носи. И това е, да. Вижте, господин Петков, те направиха описи от общината. Имаше комисии. Всичко стойностиха, всички заводи, техника, бяла, строителни работи. В стойност ги направиха дори и снимки и в папки ги заложиха и обещаха, казаха, тяхните ще ги компенсираме. И толкова. Мина няколко месеци и ги забрави, то въобще ги понесе се. Добре, може да е било така, защото други хора са управлявали. Дано да има... Дали е това или пак ще има същата игра? Господин Борисов също беше в управлението. Той беше кмет на София, аз им тук при господин Борисов Беше вътрешен министър. О, не, Не, бил вътрешен министър никога. София. Кмет на София ли? Да, е, беше по-добре. И